Горда стара планина, до ней Дунава синей. Слънце Тракия огрява, над Пирина пламеней. Мила родино, ти си земен рай. С тези думи описва своята страна един древен народ, раят на дивите животни. Страна с безкрайни плодородни равнини, пресечени от гъсти зелени гори. Приказно красиви планини, кристално чисти езера и реки. Тук са намерили дом и убежище стотици видове птици и животни. Един див остров в сърцето на Европа. Кръстопът на древните пътища, свързващи Евразия с Африка. Отправна точка не само за хората, покорили континента, но и за много видове птици и животни, мигриращи на север и юг и насочвани от хилядолетни инстинкти към местата за свъдбуване и гнездене. Арена на ожесточени гладиаторски боеве. Мястото, където цивилизацията все още не е унищожила природата. Намираме се в източната част на европейския континент. Точно тук е разположена една малка държава, съхранила дивата си природа, непокътната през вековете. България е една от първите държави в Европа и единствената, която е запазила непроменено името си в последните 13 века. Освен него, тук е съхранена и голяма част от флората и фауната, недокоснати от човешката експанзия на континента. И въпреки, че едва 5% от територията на страната е заета от природни паркове и резервати, в цялата страна всички хора се грижат за опазването на дивата флора и фауна. И въпреки, че територията е намалена през вековете и вече не достига до 3 морета, все още пази съкровищниците на първите цивилизации на този континент. Освен златните съкровища и хилядолетна култура, тук е съхранено едно безценно богатство – дивата България. Край бреговете на Черно море и на река Дунав винаги е имало изключително много различни видове животни и растения. България е една от страните с най-голямо биологично разнообразие в Европа, защото територията й покрива 3 биогеографски региона – алпийски, черноморски и континентален. Геологията и специфичните микроклиматични особености на страната са основната причина за това разнообразие на видове, природни местообитания и екосистеми. Списъкът на бозайниците съдържа над 100 вида животни, някои от които отдавна изчезнали в други части на европейския континент. И въпреки, че много от животинските видове са се запазили след появата на хората тук, има и много, които не са успели да се преборят за място под слънцето в този балкански рай. Точно тук, където планината, наречена от българите Балкан, среща Черно море, е мястото обитавано от почти изчезналия вече тюлен монах. Голямото млекопитаещо е избрало това кътче от крайбрежието поради наличието на обилна и лесно достъпна храна. Тюленът се храни с ръкообразни, водорасли, но преди всичко с риба. Тук, в подводните пещери, тя е в изобилие. Но това изобилие е и причината за изтребването му. Рибарите избивали всички появили се тюлени, за да опазят мрежите и улова си от лакомия хищник. В Черно море, освен тюленът монах, живеят още само 3 вида млекопитаещи и те са делфини. Има още хиляди видове животни дошли през Мраморно море, но всички те са приходящи видове. Тук няма никакъв живот на дълбочина под 150 метра. Причината според някои учени е сероводородът, отлаган на дъното от разлагания на органична маса. Една от научните теории е, че Черно море някога е било плодородна суша, изпълнена с живот и растения.
Но преди хиляди години настъпил природен катаклизъм и тази суша била погълната от потоп, дошъл от съседното Средиземно море. Някои учени подозират, че описания в Библията потоп се е случил именно тук. А на дъното на Черно море са погребани гъсти джунгли и гигантски животни и растения, които с гниенето си са допринесли за уникалния химичен състав на водата в морето. Над Черно море минават и два от маршрутите на прелетните птици, търсещи места за гнездене. През студените месеци почвата, а и повечето сладководни езера и реки замръзват. Това създава затруднение при търсенето на храна на много от патиците, гъските и лебедите. По своя миграционен път много от тях спират за почивка при всеки удобен случай. Освен че ще починат от дългия полет, те ще могат и да възстановят силите, като похапнат от водораслите в езерото. Късметът им е проработил, защото част от него не е замръзнало. Зимата в България трае около 4 месеца, през които снеговалежите могат да продължават от 1 час до седмица или 10 дни. Когато продължителните валежи се задържат за по-дълъг период от няколко дни, снежната покривка на някои места може да достигне до 2-3 метра. Особено в планината, където падащия сняг е придружен от силен вятър. Земята може да се покрие с 3-метрова бяла покривка. Когато това се случи, елените не могат да достигнат до треви и мъхове, затрупани в снега, а животните гладуват и отслабват физически. Усилието да се придвижват във високия сняг изцежда и последната им енергия. Те вървят в колона по един и често водача, който проправя пътя, бива сменян от следващото го животно. По този начин елените пестят силите си и могат да избягат от нападащи ги вълци. Въпреки подкрепата между елените, липсата на храна често е фатална за най-слабите от тях и те изостават от стадото. Там, в Смълчаната гора, ги очакват гладните вълци, които бързо довършват полумъртвите животни. Смирение и покой – това е, което всяко живо същество изпитва пред природната сила, преобразила планинските склонове. Бялата пелена е покрила всичко, от големите борове и високите скалисти върхове на Балкана до бистрите бързоводни реки, вливащи се в кристално чистите езера. Всичко изглежда замръзнало и спокойно, но то е привидно. Докато сърните и кошутите са излезли на открито, за да посрещнат оскъдните слънчеви лъчи и може би да се стоплят от тях след дългата студена нощ. Хищниците се вълнуват от друго. Те трябва да поддържат тялото си в добра форма, за да могат да ловуват. Единственият начин е като редовно ядат месо. Този рис е хвърлил око на подходящата плячка. Необичайният терен, по който се движи женската, я прави изключително беззащитна. Копитата на тази лопатарка не са пригодени за лед и постоянно се хлъзгат, карайки я да губи равновесие. Освен че една травма от падане ще означава смъртна присъда, женската не може и да избяга, ако хищник я подгони по леда. Всички те разполагат с нокти, които им помагат да се придвижват без затруднение по хлъзгавия терен. Рисът също има дълги и здрави нокти. Не, той не преследва младите лопатари. Явно е хвърлил око на белите лебеди край полузамръзналото езеро. Малобройното ято се спасява с бягство, но една от птиците остава в ногтите на риса. Хищната котка знае как да използва сезонните промени в своя полза. Големите бели птици рядко попадат в менюто й. Всъщност, това е възможно само през зимата, когато котката може да се домогне до ятата, излитащи над леда птици. Рисът плува добре и дебелата му козина го предпазва от ниските температури, но тази котка не обича водата. Въпреки това, всяко месо през зимата си заслужава усилието и незгодите. Месото е жизнено важно и за гарваните. Хищници като рисовете, вълците и чакалите са под постоянното наблюдение на маршоядните птици.
И когато някой гарван забележи хранещ се хищник, той дава сигнал на останалите си събратия за наличието на храна. Заедно с оповестяването на добрата новина, замършоядните птици и всички останали животни в гората разбират, че птиците грубари са открили нещо. Крясъците на гарваните издават къде точно е местоположението на мършата. Рисът не може спокойно да се наслади на улова си, защото знае, че територията му обикалят и гладни вълци. Неведнъж хищната котка е губила добитата с много труд плячка заради набезите на глутницата вълци. Този път вълкът е привлечен от групата животни, затънали в преспите. Рисът спокойно може да дояде птицата си. Всяко животно, бродещо само в гората, е лесна плячка за вълците. Дори зубрите са в безопасност, само ако са в стадото. Бързото бягство е най-добрата защита срещу сивия хищник. Изостанало от стадото, малкото му флонче е обречено. Малкото телце е недостатъчно за освирепелите от глад вълци и двубоят за плячката е неминуем. Минаващите наблизо бизони чуват възторжения вой на вълците. Веднъж попаднали на миризмата от стадото, сивите хищници няма да изпуснат шанса да се здобият с по-голяма плячка. В малката група зубри има само 4 животни и едното от тях е много младо. Вълците са интелигентни и знаят, че само те двамата нямат шанс срещу възрастните бизони. Но ако успеят да привлекат и глутницата в преследването на зубрите, ще имат шанс да разделят младото животно от останалите. Вторият вълк продължава да следва стадото бизони, а куриерът се връща, за да повика глутницата. Събудени от дневната дрямка, вълците стават на крак. Всички чакат алфа-мъжкарят да даде сигнал за лов. Всяко същество в гората знае какво означава този вой. Далечният вой на съгледвача прекъсва ужасяващата серенада. Водачът вече знае посоката. Глутницата тръгва на лов и следва по петите бягащия напред алфа. Насочвани от воя на съгледвача и следващи инстинкта на своя главатар, глутницата скоро намира малкото стадо бизони. Но семейството е решено да се бие, но не и да отстъпи пред хищниците. Срещнали неочакван отпор от малката група бизони, вълците са разколебани. Планът на глутницата да отделят младото животно от останалите се е провалил. На вълците не остава нищо друго, освен да се разделят с подвити опашки. След неуспешния набег, един от вълците попада на интригуваща следа. Гарваните са необичайно активни в тази част на гората, където голямата петниста котка често ловува. Рисът вече е изял част от плячката си и, притеснен от нежеланото присъствие на гарваните, се опитва да скрие останалите части от голямата птица. Рисът не е по-слаб от вълка, но ако се появи глутницата, той ще бъде безпомощен. Затова, верен на инстинкта си, той се опитва да прикрие миризмата на останките от плячката му под рохкия сняг. Тя лесно може да бъде блокирана под достатъчно дебелата пряспа.
След като приключи с заравянето, котката подушва наоколо, за да се увери, че е прикрила добре следите си. Гарванът прави един последен оглед в търсене на остатъците от обяда на риса. И след като не открива нищо, напуска района с пронизителен крясък. Хищната котка е доволна от резултата и се отдалечава от мястото, където е скрила плячката си. Нуждае се от малко време, за да олегнат в стомаха и изядените от нея пера. След това може да се върне и да довърши обяда си. Междувременно рисът не трябва да привлича внимание към скривалището и за това се отдалечава в гората. Тактиката да се крият запаси от храна, особено през зимните месеци, е усвоена от много животни и птици. Тук, в края на гората, сокерицата или лешникотрошачката е извадила част от припасите си изпод снега, за да ги пренесе на по-сигурно място. Времето е тихо, слънцето вече е високо в небето и са минали едва няколко часа. Рисът се връща, за да провери скривалището си. Стомахът му почти се е справил с порцията пилешко и сега се е върнал, за да провери другата част от него. Но ще намери ли запасите си? Остатъкът от голямата птица ще му е жизнено необходима, за да оцелее. Месото е тук. Рисът зарави отново плячката си и се отдалечава. Това ще бъде неговото спасение, ако не улови нещо друго в следващите дни. Сега е време за баня. Дългите мустаци в края на муцуната играят изключително важна роля за осезанието на риса. Затова тази голяма котка ги почиства дълго и внимателно. Козината на хищника става гъста и дебела през зимата. Това му помага да оцелее дори в екстремни температури в планината на височина над 2000 метра. Въпреки дебелият си кожух, котката предпочита низините и пред Балкана през зимата, за да избегне конкуренцията на вълците. Единственият враг на риса са те. Едно от предимствата на снега е, че можеш да го приемеш вместо вода, а можеш и да почистиш езика си от полепнала козина. Прегладняла лисица обикаля територията си. На около километър от нея в гората един глухар е намерил подходяща за ухажване женска. Звукът от любовната песен е познат на риса. Тя е любимата му, защото се изпълнява от най-вкусната птица в гората. Вълкът, който също е наблизо, остава безразличен. Този дивеч е отвъд ловните му възможности. След като определя посоката, от която идва звука, котката е готова за издебването на глухара. Времето, през което мъжкият изпълнява любовната си песен, той е напълно глух. Рисът използва тези промеждутъци, за да се придвижи към голямата птица. Въпреки че снега и меките му лапи са перфектни за напълно безшумно придвижване, хищника има специална тактика, изградена от поколения от неговия вид при лов на глухари. Майсторското му промъкване е прекалено бавно, защото една лисица, привлечена от глухарската песен, изпреварва риса. Лисицата подплашва глухарите и хищната котка може само да проследи отлитащите сред дърветата птици. Скоро мъжкият отново подема любовният си зов, кацнал на едно дърво, а хищните котки са отлични катерачи. Докато риса напредва към дървото с глухара, дивата котка попада на нещо интересно за нея. Прясна следа от лисица.
Това е друго омразно за рисовете животно, повече дори от вълка. Рисът тръгва по следата. Елиминирането на лисицата е много по-важно, отколкото лова на глухара. Заета с лов на полска мишка под снега, лисицата изглежда не обръща внимание на нищо наоколо. Тя не знае, че най-големият й кошмар е по следата й. След секунди той става реалност. Рисът поваля лисицата на място. Бездиханният ти труп остава в снега, но не за дълго. Скалният орел се спуска от смръщеното небе върху трупа на лисицата. Той е властелина на небето, почитан още от древността като превъплъщение на могъщ бог. В България тези орли са най-големите сред представителите на хищните птици. Лисицата ще е достатъчна само за закуска. Оцеляването през зимата е трудно без семейна подкрепа. Грижата за семейството е начин на оцеляване за почти всички животни през зимата. На билото на планината орела очаква своята половинка. Двамата заедно ще си поделят жертвата на риса. И тук оцеляването на вида е над личните нужди. По лисицата няма много месо, но двойката орли ще си го разделят. Водата, размръзнала се през деня, ще се скове в лед скоро, след като слънцето се скрие. Усещайки близостта на вечерта, вълците се раздвижват, настъпва техният час. Една женска, изплашена до смърт от движението на вълците, се отделя от стадото, опитвайки се да избяга по хълма. Това е последната й зима. Вълците бързо я настигат. Гарваните са сред първите зрители на тъжната гледка. Те знаят, че част от женската ще остане неизядена. Вълците обикновено се насочват към меките тъкани и ако глутницата не е голяма, пира за гарваните ще бъде обилен. Този вълк бърза да погълне повече месо, преди да е дошла останалата част от глутницата му. Едно е да се здобиеш с плячка, уловена или намерена, но по-важното е да можеш да я опазиш от другите хищници край теб. Орелът е най-силната птица в небето, но когато е на земята е също толкова уязвим, колкото и жертвата, която държи в ногтите си. Сред тези планини няма достатъчно силно изло животно, което да устои на глутница вълци. Те идват и взимат каквото си пожелаят. След като са разкъсали лисицата за секунди, ще се присъединят към самотния вълк в подножието на склона. Изглежда, че нищо няма да остане за гарваните. Отново започва да вали сняг и нова тежка вечер се спуска на дивите обитатели на планината. И така, ден след ден, нощ след нощ, някои ще оцелеят за сметка на други, но това е естествения кръговрат на живота. Зимата – студена, бяла, безмилостна, но също красива и запленяваща. Това е една от най-прелесните сезонни премени, които дивата България може да покаже. Красотата й отстъпва единствено на есента, но могъществото й е тотално. Зимата владее живота и смъртта на дивите обитатели и само тя може да ги пощади. Затова всяко диво същество очаква промяната с нетърпение. След около 2 месеца, прекарани в планината, покрита с дебела снежна покривка и след безброй снежни бури, времето се променя. Следвайки неписаните закони на природата, краят на зимата най-после настъпва. Усеща се поизтънелият вече сняг. Обитателите на планината бавно, но сигурно възвръщат силите си, а доскоро всичко е било сковано от мраз и студ. Слънцето неумолимо прогонва и последните преспи, скрити в сенките на гората.
Промените са големи. Доскоро покритите от бяла пелена планински склонове сега започват да разкриват естествения си облик. Скали, треви и храсти се показват сред топящите се преспи. Най-сигурният знак за отиващата си зима е пробудилата се от дълъг сън мама Меца с трите си немирни мечета. Това е първата им пролет и те с нетърпение и любопитство ще изучават за обикалящата ги среда. За първи път ще видят елените и ще чуят куковицата. Ще усетят вкуса на меда, събиран от пчелите. Очаква ги едно необикновено съжителство с обитателите на дивата България. Въпреки че е изгубила битката с пролетта, зимата винаги пази по някой последен трик, като този неочакван снеговалеж. Кушутите са озадачени от жалния вой на малкото еленче и изоставят разпиляната по земята царевица. Но това е измама. Сойката при Смехулка е пълна с подобни номера. Тя може да имитира почти всяко животно или птица в гората, според случая. А в момента й трябва нещо, което да прогони всички натрапници от разпиляното по земята зърно. Добрата имитация на малък креслив орел е подходяща за случая. Гълъбите отлитат. С виртуозната имитация на синигер, сойката се опитва да привлече орляците далеч от зърното. Имитацията на врана също се отдава на сойката при Смехулка. Само враната може да оплаши големия белоглав лешояд. Мършоядната птица още не е прежалила откъснатите си опашни пера при последния сблъсък с враните. Имитацията е толкова съвършена, че привлича собственика на бойния вик. За малко сойката е единственият собственик на зърното, но скоро отново долитат неканени гости. Имитатора решава отново да използва своето супер оръжие – крясъкът на орела. Този път ефектът е повече от неочакван. Наблизо край потока са се установили ято подранили щъркели. Зимата ги е изненадала със своя последен опит да си върне властта над природата. Но сезонът е отминал и е въпрос на часове и този късен мокър сняг да се стопи. Пощейки перата си, птиците помагат на измокрената си перушина да изсъхне по-бързо. Изглежда не всичко, което плува е риба. Добрата храна е скрита под дебелия слой сняг. Но щъркелите нямат копита, с които да разрият снега. Затова чакат елените да свършат мръсната работа вместо тях. Срандаците обаче не обичат големите птици, били те миролюбиви или месоядни. В зимните месеци, когато снега покрива земята и растенията с бялата си пелена, храната е недостъпна за животните. Това не важи за глиганите. Тези масивни животни са въоръжени с издължен нос, покрит с изключително твърда и здрава кожа. С помощта на този орган дивите глигани могат да разровят замръзналия сняг и да стигнат до скритите отдолу богатства – корени, свежи клонки или останки от тесенните желъди. Твърдата и гъста четина предпазва прасетата не само от паразити, но и от острите тръни на храстите, в които животните обичат да си почиват. Козината им предпазва дори очите им. Твърдата и къса космена покривка е подплатена с дебела кожа
и рогови хрущялни образования, правещи възрастен екземпляр недосегаем за вълк или мечка. Освен с тази непробиваема защита, глиганите разполагат и с много остри зъби. Те са самозаточващи се срещу положна двойка резци и са винаги в състояние да нанесат смъртоносни поражения на противника им. Именно за това дивите прасета имат нещо като щит на гърдите си. Удебелената кожа издържа ударите на противниците им по време на брачните битки. Женските прасета са намерили свежи брезови филизи под снега и се огощават на воля. В гората, освен въоръжените с силни копита и здрави зурли, има много животни, които разчитат на помощ отвън, за да преживеят зимата. Сега е най-трудният период на годината, защото в края на зимата всички животни са изтощени от дългото гладуване, но последният късен сняг е скрил свежата трева. Вълците не биха доближили хората, затова животните се чувстват сигурни и в безопасност от сивите хищници. Едно новородено преди броени часове все още се разхожда с пъпната си връв. Рожденият му ден е съвпаднал с неочакваният снеговалеж. Повечето мълчугани не виждат сняг, докато не навършат половин година. Това маниче обаче ще трябва да преживее много трудни моменти още след раждането си. Ако не бяха горските работници, тези животни не биха преживели зимата. Но маничетата са късметлии и могат да са спокойни, че млякото ще продължи да тече от млечния бар на мама. Това бебе е любопитно да узнае защо някои от възрастните имат рога, а други не. Съвсем скоро на всички благородни елени ще се наложи да се простят с рогата си. Според неписаните правила на природата, първо най-младите ще загубят воинствените си оръжия, а след това и най-старите ще се простят с короните си. Неканен, но винаги гладен. Последен на огощението пристига и глиганът. Пирът отдалече наблюдава срамежливия срандак. Той е прекалено плашлив, за да сподели трапезата с останалите диви обитатели. Докато благородният елен току-що е загубил рогата си и тепърва ще му пораснат нови мъхисти, на срандака рогата отдавна са паднали, дори са се оформили в новите му бойни оръжия. Сега е време той да ги обели, като махне меката кожа, която ги е предпазвала и подхранвала, докато са растели. Скоро горските работници напускат района и оставят дивите обитатели на съдбата им. Вълците усещат, че двукраките хищници ги няма и те отново са на върха на хранителната верига. Муфлоните трябва да се спасяват с бягство, но едно от новородените е заблудено от фалшив майчин зов. То може да се загуби. На това разчита и сойката, за да опита от остатъците на вечерята на сивите вълци. Но планът на сойката е провален. Снегът спира и слънцето си проправя път през облаците. Бялата покривка започва да се топи и големите животни се раздвижват из гората. Вълчата зима свършва. Сивите хищници не биха рискували среща с големите рогачи, без да имат преимуществото на снежната покривка. Постепенно елените се завръщат към пролетните си местообитания в очакване на първите стръкчета свежа трева. Най-напористите младежи дори са готови да възобновят позабравените по време на големите студове битки за вниманието на женските. Всички животни в гората се радват на топлото време и на възможността да се нахранят. Вълците са единствените, които, въпреки че нямат нищо против да се попекат на пролетното слънце, с нежелание изпращат зимата.
Те и лешоядите са малкото от дивия свят на България, които са яли до насита през последните студени месеци. Техните жертви са били изтощени или болни животни, които след прекарания студ и недохранване са станали лесна плячка за силните хищници. Лешоядите и орлите също са получили своя дял от жертвите на зимата. Изпод снега започват да се появяват множество доказателства за смъртоносната природа на вълчата зима. Останките са останали запазени от снега и сега лешоядите могат да се отдадат на погребалното си пиршество. В България се срещат 4 вида лешояди. Богатите на дивеч земи, особено в южните части на страната, са идеалното място за тяхното съществуване. Те гнездят на непристъпни за другите хищници места. Летейки на огромни височини, тези птици наблюдават обширни територии в търсене на умряло или умиращо животно. След като го открият, лешоядите са в състояние да отделят изцяло месото и сухожилията от костите за не повече от 10 минути. Големият им брой понякога създава условия за ожесточена конкуренция. С мощните си клюнове и огромните си крила, достигащи до 2 метра размах, те са внушителен противник. Мечките също не подминават изоставеното месо. Нуждата им от възстановяване на изгубеното през зимата тегло изисква набавянето на допълнителни калории. Дори е възможно прекалено огладняла мечка да нападне глутница вълци, за да се здобие с храната им. Кафявите мечки са изключително миролюбиви, но когато става въпрос за гладна кафява мечка, дори и вълците се оттеглят от улова си. Колкото и разярени и гладни да са членовете на глутницата след това. Обонянието, зрението и слуха на вълците са пословични, но дори и те не могат да се мерят със сетивата на един нощен хищник, владеещ небето след залез слънце. Това е бухалът. Както и вълците, той предпочита да обитава най-изолираните места на гората. Когато има потомство, обикновено се излюпват не повече от 5 малки бухалчета. Те трябва да бъдат хранени най-редовно, иначе по-едрите и силни разкъсват и изяждат по-малките в гнездото. Затова двойката родители ловува почти непрестанно в малките часове на нощта. Предпочитаният от тях дивеч са малки гризачи, но също не се отказват и от възрастни лисици и зайци. Измършавялата лисица отдавна не се е хранила. Зимата е била тежка за нея и следата на заека я заинтригува. За този бухъл заека е много по-добра плячка, защото има повече плът по него, отколкото по недохранената лисица. За жалост, заекът усеща присъствието на лисицата и побягва, а бухълът остава с празни ногти. Малките му са нетърпеливи и гладни. Тези дни дивечът наоколо е недостатъчен и лова на бухала е неуспешен. Това е причината в гнездото да е останало само едно бухалче, най-голямото, най-силното и най-безмилостното, точно както повелява закона на дивата природа. След дългата зима и зубрите трябва да възстановят изгубеното си тегло, за да се подготвят за брачния период. Тогава мъжките ще участват в безмилостни битки, за да определят водачите, които ще оставят своето потомство. Стадата от зубри са изчезнали поради експанзията на хората.
и в края на 11 век популацията му в Европа е унищожена. Реинтродуцирането му в България започва преди 60 години. Сега на различни места малки стада бизони се борят за оцеляването на вида си. В България се прави всичко възможно, за да се ограничи пагубното влияние на цивилизацията върху популацията на зубрите. Териториите, които те обитават, са защитени зони със специален статут. Елените също са на края на силите си след дългите зимни месеци на недохранване. Женските се нуждаят от силите си, за да родят здраво потомство, а мъжките, за да украсят главите си с нови рога. Почистването на козината от паразити е деликатна задача, която животните не могат да свършат сами. Те се нуждаят едни от други, за да си помагат взаимно. След повече от месец, в който зимата и пролета се борят за надмощие, топлината надделява и последните остатъци от студа и снега изчезват. Всички растения и животни се подготвят за най-важното време в годината. Това на новото начало, на новия живот и появата на бъдещите поколения. Природата изцяло променя облика си. Външният вид на много от дивите животни също се променя. Бизоните буквално събличат зимната си козина, заменяйки я с по-лека лятна. Всички сезонни промени са свързани с цикъла на живота, а за появата на новото поколение птиците трябва да подготвят гнездата си. Всеки вид има различна технология за строежа им, както и предпочитания за най-подходящото за това място. Някои избират високи и гъсти корони на дървета или сигурността на човешките домове. Под покрива на къща, на най-високите скални върхове или на електрически стълб, всички гнезда си приличат по нещо. То е, че строителите им трябва да разполагат с подходящите материали и време, за да ги направят достатъчно здрави, така че да отгледат в тях малките си. Тези лястовици са избрали да построят гнездото на място напълно недостъпно за едри птици, хищни котки или змии. Доста трудна задача, имайки предвид гладките стени, на които птиците трябва да закрепят своя дом. Лястовиците са избрали много умно строителния материал, с който изграждат гнездата си. Той е лесен за обработка, има го в неограничени количества край реки и поточета и най-важното е, че може да се пренася лесно. Използвайки човките си, те копаят, оформят и пренасят малки топченца кал, с които изграждат своите полусферични глинени гнезда. След като изсъхне гнездото, става изключително здраво и може да устои на силен вятър. Но тази здравина не може да опази малките пиленца от падане. Напускането им на гнездото означава само едно – те вече могат да летят. В противен случай птичето е обречено да бъде изядено от котка или змия. Поради това те често се срещат около сгради с гнезда на лястовици. Сойката също, както и лястовицата, полага много труд за изграждането на гнездото си. Тя е потайна птица и често избира да построи дома си на върха на еглолистни дървета. След като гнездото е построено, сойката крие хранителни запаси на различни места, за да има с какво да храни малките си, когато се излюпят. За да е здраво гнездото, и сойката подбира жилави клонки, отчупвайки ги от едри храсти. С въртеливи движения тя ги прекършва лесно. След това ги доставя до гнездото, за да бъдат здраво вплетени в него. След като външната стена е направена от този жилав материал, гнездото се допълва с треви и корени, които сойката израви от земята. Когато гнездото е готово, птицата става изключително предпазлива и излита от него само за да се нахрани.
Сойката е невероятен кулинар. Откриването и улавянето на трудно подвижното мекотело е половината от работата по приготвянето на деликатеса от охлюв. За това гурме ястие сойката използва особен начин на приготвяне. С виртуозни движения на главен готвач тя успява да извади мускулестото тяло на целия охлюв, без да счупи черупката. Много важно условие за приготвяне на лакомството е да се отстрани слузестата му покривка. Използвайки грапавата кора на дървото като ренде, сойката остъргва цялата слуз. Когато блюдото е готово, тя го изяжда в компанията на своя партньор в новия им дом. Сойката е много добър имитатор и често възпроизвежда звука на други птици, за да ги примами извън гнездата им. Тя обича да изяжда чуждите малки пиленца и яйца. Един от малкото врагове и конкурент на птицата е смокът. За тази змия не представляват особено препятствие високите дървета, на които птицата строи гнездото си. Така в хранителната верига, където сойката е консуматор на чуждото потомство, се явява основно ястие за змията. От своя страна тя е деликатес за някои птици. Орелът змияр е специалист в лова на тези влечуги, като лесно ги открива сред треви и камъни с острия си поглед. Орлите често се приземяват, за да проверят някой клон, наподобяващ змия или гущер. Черните щъркели също не пропускат възможност да похапнат змия, когато могат. В ежедневното им меню влизат риби, жаби, всякакъв вид дребни гризачи и земноводни. Щъркелите са любители на зелените гущери и жаби, като ежедневно прекарват по няколко часа в търсенето им. Те оглеждат всеки камък за тях. Този смок е излязъл на лов за полски мишки. Това е любимата му храна. Но студенокръвният ловец не знае, че също е обект на лов. Змиите са деликатес за щъркелите. Змията долавя миризмите, като често изважда дългия си раздвоен език. С този чувствителен орган тя усеща жертвата си дори и без да има визуален контакт. Мишлето е късметлия този път и му е провървяло за разлика от змията. Слънцето е високо и започва да припича. Едрите животни търсят прохладата на сенките. Сега идва моментът, в който насекомите ще се насладят на закуската, която цветята и дърветата ще им предложат. Заедно с раздвижването на насекомите, също и птиците и влечугите започват своя активен лов. От високопланинските пасища до плечините на Черно море, цялата флора и фауна оживява в търсенето на храна. Но границата между това да си ловец или жертва е незначителна. Всички птици имат завидна стабилизираща система, която им позволява да запазят зрителното си поле стабилно, независимо от това дали летят или стоят на брулен от вятъра храст. Това е изключително важна способност, за да могат да различават движещите се сред общия фон обекти. Успешният лов на пернатите е в резултат от милиони години еволюция и натрупване на пилотски умения. Стоенето по време на полет в точка във въздуха е върхът на тези умения, но това е дарба не само на птиците, но и на насекомите. Както пернатото колибри, така и пеперудата гълъбова опашка са виртуозни летци.
Пеперудата използва разтегателното си хоботче, за да достигне до сладкия нектар на цвета и запазва равновесие дори и при силен вятър. Летящите твари, били те птици или насекоми, са сред най-добрите разпространители на растенията. Затова всеки член на флората се опитва да привлече възможно най-много фенове. Над 750 вида висши растения се борят за вниманието на 400 вида птици и хиляди видове насекоми. Цветовете, формата и размера имат значение в тази война за влияние. Някои растения са тясно специализирани спрямо нуждите на определени видове насекоми. Други разчитат на големина, форма, цвят и мирис, за да привличат ципокрилите си гости. Някои от цветовете са идеалната дестинация за меден месец, други пък имитират самото насекомо или имат защита срещу птици, така че насекомите да могат да се приютят при тях. Но не всички насекоми са привлечени от имитациите на растенията. Някои от тях се подлъгват от мимикрията на хищните насекоми. Сред боболечките има и двойни агенти, които вместо да подпомогнат развитието на цветята, ги унищожават. Косматия бръмбър е сред най-лошите гости, които едно растение може да привлече. Той е в състояние да пригризе всички цветни органи и да унищожи цели дървета. Водното конче, богомолката, големия скакалец и паяците са хищниците на долната земя. И всеки един от тях не би се поколебал да изяде всяко от останалите насекоми. Труповете на мумифицираните скакалци, завързани с копринени нишки по треви и храсти, са сигурен знак, че това е ловната територия на такачите на паяжини. Имитацията на страховитото оръжие на скорпиона не може да спаси скакалеца при среща с най-жестокия хищник в долния свят – невидимата богомолка. Тя е потаен и добре прикрит убиец. Благодарение на цялостното си поведение и маскировка, богомолката е неразличима от плавно поклащащите се край нея листа и клонки. За ловец като нея природата е сътворила свръхчувствителен сензор за движение. Антените на главата й са разположени така, че тя без да движи тялото си да може да долови всяка промяна във вятъра или вибрация във въздуха около нея. Ловното й снаряжение съвършва с остри шипове, способни да пробият твърдата хитинова броня на всяко насекомо. Бързината, с която богомолката борави с оръжията си, са вдъхновили майсторите на бойни изкуства да създадат боен стил, носещ нейното име. В хранителната верига птиците са по-високо от насекомите, но някои от ципокрилите имат химическо оръжие, което повечето от птиците не биха искали да опитат. Те са най-опасните и многобройни войни сред насекомите. Пчелите са символ на опасност и болка, но за пчелоядите те са най-изтънчения и вкусен деликатес. Красиво оцветената птица лови плячката си по време на полет, което я нарежда сред най-добрите пилоти в пернатия свят. Тъй като пчелната отрова не ги засяга, те се хранят предимно с жилищни насекоми – пчели, оси, търтеи и по-рядко с водни кончета, пеперуди и бръмбари. Но повече от половината от ежедневното му меню се състои от пчели. Ятата пчелояди прилитат от Южна Африка в края на април, за да отгледат своето потомство тук в България. Местата, на които дълбаят своите гнезда, са недостъпни за хищници. Този прелетен вид предпочита климата в северо-западната част на страната. Там те устройват гнездата си в дълбоки дупки. Всяка гнездяща двойка сама изкопава тунел в песъчливата почва край пресечените местности по бреговете на реките или по крайбрежието на Черно море. Потомството на пчелоядите е добре защитено от набезите на всички дребни хищници. За бялката остава единствено надеждата да хване някое неопитно младо пиле при първите му опити да излети от гнездото. В края на дълбокия до 3 метра тунел има специална камера, където гнездящата двойка заедно отглеждат малките си. И двамата родители активно участват в прехраната им.
Те имат нужда от десетки насекоми дневно, с които да укрепнат и пораснат достатъчно, за да участват в рискования прелет в края на лятото. Тогава, събрани в ята от по няколко десетки птици, пчелоядите политат обратно към Африка. Само една на всеки 3 птици успява да направи този дълъг и опасен прелет, за да се върне отново тук на следващата година. Отвесните стени, в които е построено гнездото, и ронливата пясъчна почва са непреодолимо препятствие не само за дребните хищници, но и за змиите. Но има един опасен, страховит нашественик, за когото тези предпазни мерки не са пречка. Ракът. Това всеядно членистоного е облечено в непробиваема броня и е въоръжено с мощни щипци. Ужасяващо оръжие, с което разкъсва жертвите си. Пчелоядите и техните малки нямат никакъв шанс срещу такъв страховит убиец. В дивият свят на България е трудно да се оцелее. В повечето случаи гибелта на един е късмет за друг, но понякога съдбата обръща монетата и късметът е на страната на плячката. Тук високо в планината единственият неприятел на балканската коза е кафявата мечка и риса. Но дори и те не могат да доближат до бягащите по отвесните скални събери кози. Тук малките на козите са сравнително защитени от хищниците, бродещи в гората под тях. Но истинската опасност може да се спусне от синьото небе. Пронизителното изсвирване е сигнал за наближаваща опасност. Този път не един, а двама от най-страховитите въздушни ловци се надпреварват за многобройните животни. По скалите са пръснати много млади и новородени козички. Скалният орел, както и лешояда, могат да отнесат някое младо и неопитно козле. Възрастните животни бързо напускат откритите скални тераси и търсят подслон в пещерите и гъсталака в подножието. Лешояда прелита прекалено високо и остава с празни нокти. Той разчита повече на вече умрели животни. Тактиката на орела е друга. Хищната птица пикира под нивото на скалите, където са козите. С пронизителни крясъци подплашва неопитните млади животни. Набрал достатъчно скорост, той ще връхлети върху бягащите пред него кози. Така ще спре стремителното спускане на някоя коза. След шеметното пикиране към скалния корниз, орела се спуска на земята. Изглежда този път ловът му е успешен. Любопитен за слуката на орела, лешояда прелита над мястото. Гледката е неочаквана. Орела здраво стиска жертвата. Още един любопитен наблюдател подава глава от скалния корниз. Лисугарът се надява, че ще има нещо и за него. Неочаквано орелът отлита с празни нокти, а на мястото притичват козите, за да видят трупът. Жертвата се оказва пожълтяла туфа с трева. Орелът е сбъркал. Силуетът и цветът на обраслото с трева парче земя е точно като лежащата в скалите коза.
Този ден е щастлив за стадото. Нито една коза не стана жертва на хищните птици. Скалните обитатели още веднъж се оказват по-добри в играта на котка и мишка. Те са пазителите на високите скални върхове в планините на дивата България.